Добре дошли в моя канал в YouTube. Преди да преминем към днешното ястие, искам да се похваля с новата си придобивка. Нещо много интересно и важно за всеки готвач. Домашна система за филтриране на вода с обратна осмоза Aquaphor. Вижте сега какво има тук под мивката. Но защо това е толкова важно за мен? Защото меката вода е гаранция за вкусна храна. В България по правило повечето води са твърди. И тази система може да пречисти водата от бактерии, от всякакъв хлор, метали, фини частици и много други, дори вируси. И освен това, в страната на хляба, където печивата са много важни, меката вода е гаранция за пухкаво тесто. Кристална, чиста вода. Днес ще правя телешко варено. Тази рецепта, която много често искате от мен. Сега ще си налея вода в тенджерата, за да преминем и към готвенето. Запомнете правилото. За 1 кг кости с месо трябват 3 до 3,5 литра вода. Телешки гърди. Те са най-подходящи за варено. Джоана също е един добър вариант. Целта е да има месо с кост, защото тогава става месокостния бульон. Започваме варенето, като загряваме бавно. Това е една тънкост, която не всеки споделя. Може и да знае, може и да не знае, но постепенно. Телешко варено означава ароматен, бистър бульон с парче месо и едро нарязани зеленчуци. Но защо трябва да са едро нарязани? Защото при дългото варене, ако сме ги нарязали на малки купчица, те просто ще станат на пюре. Слагам ги в началото. Има спор дали в началото да се соли или след като заври. Аз лично не мога да усетя разликата. Някои специалисти казват, че ако солиш по-късно, по-добре става. Аз пък съм забелязал, че като соля в началото е по-вкусно. Затова аз ще си сложа в началото солта, защото така съм свикнал. Пропорцията винаги е около 5-6 грама сол за 4 порции. Това означава 1,5 чайна лъжичка, тези, които имам аз. И следващото е крумит лук. Едната главичка ще я нарежа на дребно и ще я сложа сега. Другата обаче режа на шайби и на по-късен етап запичам. Искам да направим златист бульон. А той ще се получи само когато имам карамелен крумит лук. Също така, задължителна съставка целина. Целината съм е нарязал на едри купчета и сега я слагам в тенджерата. В зависимост от месото, времето за овиране е 45 минути, час, час и половина. Ако е телешко, за час трябва да стане. Но ако е говеждо и не е месодайна породата, тогава може и 2 часа. Можете и в тенджера по налягане, но не е истинско. Сега, щом заври, ще ви покажа отпенването на бульона, за да разберете какъв е процеса. Бульона вече е отпенен, ври си месото както трябва и нарязвам на по-едри шайби ето тази глава крумит лук. Слагам в сух тиган и запичам. Хубаво е да не е много горещ. Целта ми не е лука да прегори, а да се карамелизира. Търпение трябва. Картофите едро нарязани на купчета. Може с декорираща лъжичка да се оформят топчета. Тази лъжичка, между другото, не е точно декорираща, е янската лъжичка за мерене, но можете така да направите топчета или на ръка да нарежем картофа на купчета, както ще направя и аз сега. Важното е, ето така едро нарязан, да бъде всеки един картоф. По същия начин процедирам и с домата. Нарязан на 4. Пресният домат е препоръчителен, но не задължителен. Може и с консервирани домати, но не е същото. Пак казвам, едро нарязани домати. И сега трябва да обърна шайбите лук, за да се види до каква степен са се запекли. Ето това е целта. Златист цвят. Като бургери, така ги обръщам. Сега като се запекат, ги слагам в тенджерата при вече омекналото месо, заедно с картофите. Ето това е целта. Това се прави, когато месото е омекнало.
защото картофите след около 15-20 минути ще омекнат и тогава ще сложа и домата. Всичко се прави постепенно и с търпение, на бавен огън. Слагам дафинов лист и черен пипер на зърна. И под капак. Така се запазват в по-голяма степен ароматите и полезните вещества в супата. Чудесен аромат, бистър бульон, така както трябва. По този начин най-лесно се дегустира гореща супа. Слагате в чашка, в купичка, разбърквате и няма да се опарите. Много малко сол. Много малко сол. И какво се прави сега? Още може би 15-20 минутки трябва да поврят всички продукти, за да омекнат напълно доматите. Ще извадя месото, ще му махна костите, то това е най-важното, за да не го сервираме. И на едри порционни парчета етикета е месо, зеленчуци, бульон. Слагам целината и продължавам варенето под капак на телешко варено. Както казах, парче месо, домат, внимателно сипвам в чинията. Ето така. Традицията е, когато се поднася телешко варено, да се смесят хрян, оцет, мъничко вода и всеки да си подправи супата. Затова, ето в тази купичка съм сложил малко настърган хрян, в случая е от бурканче, пресен още нямам. Сипвам 1-2 супени лъжици оцет и за да не е много кисело, слагам и малко вода. Моята пропорция е 2:1. 2 супени лъжици винен оцет или ябълков и 1 супена лъжица вода. Естествено филтрирана, както вече коментирах. Ето това е заливката. Лично на мен не ми харесва заливката, обаче съм длъжен да го спомена. Просто не харесвам хрян, но това е без значение. Нашата супа, телешко варено, една от 10 най-обичани български супи, вече е готова. С търпение, внимание, чиста вода. Ще благодаря на Aquaphor България за съдействието за това видео и за чистата вода, с която от тук насетне ще творя за вас. Всеки път в YouTube ще ви показвам български и не само български традиционни рецепти. Всичко хубаво, ако ви е харесало видеото, лайк, палче нагоре и абониране, за да научавате всички нови рецепти, които представя. Довиждане!